Привет и добре дошли в днешното видео. Днес ви взимаме с нас едно цяло шведско пътуване и празнуване. Щом става въпрос за празници, шведите са просто луди по тях и винаги дават 100% от себе си, така че да могат да си го направят колкото се може по-готино и разбира се колкото се може по-забавно. И ако трябва да съм честна, тяхната забава понякога е малко нелепа и може да накара хората да се чувстват неудобно. А сега имаме една задачка за вас. Отидете в коментарите и напишете кой според вас е този празник, който всички шведи обожават. И отгоре на всичко, хора дори от другите държави идват специално за този празник. Преди да продължим, ще ви помоля да се абонирате за нашия канал и да ни подкрепите с едно малко палче нагоре. Благодарим! И в момента се намираме на една от спирките по пътя за нашата крайна дестинация, който е градът Скара. Тъй като едно от нещата, които искаме да правим, когато обикаляме в момента в Швеция, е да посещаваме съседни градчета, които не сме виждали до сега. И Скара е едно от тях. Така че сега ще ви вземем малко с нас да се разходим, да видим как е в центъра. Нещо, което видяхме е, че имат една доста интересна църква или катедрала, която също така искаме да видим малко по-отблизо. Така че нека да видим какво става. Сега харесва ли това, което Абе, не ми набирайте камера. Понеже Ани току-що изкоментира нещо, че ние малко идваме без абсолютно никаква подготовка да видим нещо, да покажем нещо по-специално. И аз си казах, че ние все пак сме тръгнали за съвсем друго място, за което има малко повече подготовка да ви разкажем и да покажем някакви неща. И в момента това е нещо като междинна станция, в която чисто и просто да се разходим и да видим нещо малко по-различно, както вече казах. Но нещо, което току-що е направи впечатление, ето този макет. Това е явно някакъв макет на близка крепост и затова може следващия път да отидем до нея и да ви я покажем нея. Може да напишете долу в коментарите още едно нещо, което е малко като въпрос. Какво искате да видите, когато тръгваме да правим такива неща? Искате да ви разкажем малко повече исторически неща, някаква дестинация по-специално да посетим, или чисто и просто както в момента го правим, идваме до града, разхождаме се, виждаме нещата, които можем да видим без абсолютно никаква подготовка и така нататък, супер натурално, така че може да кажете. Най-смешното какво? Изглежда много величествено. Да. Само се чувстваш малко, като много малко човече пред тази града. А това даже е доста малка такава. Виж, обаче отгоре има някакви дракони. Да, виждаш ли ги тези зелените такова? Това са дракони. Това са змейлове според мен, да. И най-смешното е, че върти с очи се озоваваме или покрай някой манастир, или на църква. Бяхме си казали преди време, че вече малко не искаме да постоянно всеки път да ходиме по манастири и това да ни е дестинацията, на която да се разхождаме. Но, уви, тук поне има някаква по-голяма разлика и нещо, което малко така има вероятност да не видим. Другото, което е, че те тук като цяло в Швеция няма особено големи или каквито идеи забележителности. Има предимно църкви, крепости и замъци. Да. Общо заето това е. Така че това ще бъде много от нещата, които ще показваме от тук насетне, но както казах и от самото начало, ще показваме и градчета и така нататък. Като цяло, според мен, Швеция е да се наслаждаваш на природата и просто да си заобиколен от зеленина и всякакви такива неща, не толкова да ходиш по фенси-менси места. Те въпреки това имат богата история, но някакси може би не са запазили толкова много от нея в градовете и населените места. Или може просто изобщо да не са създавали някакви монументи или исторически ландмарк, така да ги кажем в този момент, че е напълно нормално, че не може навсякъде да има това, което поискаме. Да, но държавата не е... Тя е сравнително нова. Но все пак, нали, и те си имат собствена история, и те си имат собствена култура и така нататък. Не са натрупали толкова Не са натрупали толкова много опит. Това явно се води старата им библиотека, заради това, защото го пише Гамла библиотек. А все пак това явно има новата сграда за библиотеката, което е доста готино. Ани направи впечатление, че има малко по-надолу място, на което човек може да седне и да гледа на улицата. Да, има много прозорци и можеш вътре да седнеш и да си гледаш отвън зеленината, което е доста готино. И въпреки, че е нова, пак е доста голяма.
Другото нещо, което забравихме да споменем и току-що ми дойде на ум, прекрасно време е днес. Прекрасно време за разходка, нито е толкова горещо, нито е толкова студено. Има лек повей на вятъра, но слънцето компенсира за това да е достатъчно топло, което просто го прави наистина идеален ден за разходка и ние много се радваме за това, защото миналата седмица също беше доста добро времето, но за жалост нямахме възможност да излезем, защото бяхме малко по-заети. И сега просто като се разхождаш наистина усеща се колко е свежо да излезеш навънка по това време, защото не ни се е случило от август месец, що годе. Първият път, в който чухме за града Скара, беше когато те играха срещу нашият хокейен отбор на Улисехам. И в това видео може да видите тук горе нещо, което беше супер готино преживяване. И ако сте фенове на хокея, идете да го гледате. Заслужава си. Влязохме в фиката и аз си взех това малко бургерче, почнах да огладнявам, а пък си взехме и плочета, така че това бургерче с плочетата мисля, че ще бъде доста добре, поне за сега. И се надявам да е вкусничко, имаха доста голямо разнообразие, както и за обедни ястия. Продължаваме с нашето пътуване и ще се видим след малко. Също така направих домашни крекери сутринта, които да си ги хапваме по време на път. Направила съм ги с квас и с различни семена, така че ако искате рецептата, мога да ви я дам в следващото видео, защото наистина са много вкусни. Аз вече ги правя за сигурно 5 път и са много хрупкави. Така че това е много по-здравословно по време на път и сега ще си хапваме от тях. Харесват ли ти моите крекерчета? Аз тези крекерчета винаги съм си ги харесвал, като Ани ги направи. Майка ми преди време имаше една друга рецепта по друг начин да се направят, но Ани откри по-добър начин с квъста и сега са бомба. И ето ни вече на крайната дестинация, което е Лако Слот, което е Лако замъка. Той се намира на едно от най-големите езера, той е по-скоро на най-голямото езеро в Швеция. И сега ще влезем вътре да се разходим малко и другото, което ще направим, ще получим заедно с билетите си тур на целия замък, което ще бъде супер готино. Ще видим дали можем да снимаме вътре, за да ви покажем няколко неща, но след това може и да ви поразкажем малко за самия замък. А празникът, който днес ще отбележим, е Мидсомер. Това е празник, който се отбелязва в най-дългия ден от годината и е изключително важен за шведите, дори повече уважаван и обичан от Коледа. Празникът, както може сами да се досетите, е свързан с слънцестоенето и той има супер дълбоки корени в езическата им култура. Празникът се празнува в първият петък между 19 и 25, защото няма точно определена дата в кой ден ще бъде най-дългият ден от годината. Мидсомър Афтън е навечерието на Мидсомър, което е в деня, в който се отпразнува самият Мидсомър. Имаме си вече билетчета и интересното е, че трябва да си ги закачим на тениските и така да си стоим с тях цял ден, което е много сладко. Това е моето място. Много яко. Между другото, сега Ани, защото го каза току-що, наистина е супер готин замъка. Аз съм изненадан от това, че мебелите, които виждаме в момента, може да не са точно тези, които са били сложени тук, но идеята е, че те са дарени от Стокхолмския музей, така че да представляват горе-долу същите мебели, които биха имали в тези времена, което е около 17 век. Другото, което е, Ани, това на тебе ти е първият замък, който някога посещаваш. Втория ми, преди съм ходила в Равадиново, ама не съм влизала вътре, той само отвън градината, която е малко повече, нали, да се наслаждаваш на инстаспот. Не, Цари Мали град е някакъв вид, ама той е крепост, то не е така замък, който, нали, да е нобъл и да са живяли повече крале и кралици с изключително много история и така нататък. Е доста интересно тук, защото все пак виждаш съвсем различна атмосфера, да го наречем, и начина им на живот, може да видиш и отношението към това как са имали. Номерата във всяка една стая, която можем да видим, е първо броят на стаите, второ това е била номерацията, на която
прислугата да знае кои мебели трябва да сложи тук, защото когато е бил посещаван замъка от някой от графовете или от крале или от някои по-познатните хора, е носил собствените си мебели, заради това, защото принципно 220 стаи не всички са имали мебели и някой е искал да донесе нещо свое, нещо, което е искал да има покрай себе си и затова те са ги номерирали, за да могат да знаят прислугите да занесат тези определени мебели. Това е било изключително добра организация. В момента се намирам в Trojan Horse Hall, което е явно троянския кон, залата на троянския кон, която представлява, доколкото разбираме, артистичността по време на 17 век в Гърция и в Римската империя, което глежда супер странно, между другото, някакви пипала се появяват. Това, което доколкото разбираме, долната част на роклите на онази кралица или някоя от знатните дами, която ние нямаме време за жалост да покажем и да прочетем малко повече като информация, но вие също така може да си отворите някой сайт или нещо, което да ви информира, защото не може да се направи тура за целият замък, защото ще отнеме супер много време и го правят само на единия етаж. Може би в определени различни моменти правят на различните етажи, не знам, но това би било изключително интересно, примерно, да се посети отново в някакъв момент, в който правят тур на някой от другите етажи. Сега се намираме на втория етаж, където ние питахме гида какво точно се намира на всеки един етаж, така че да имаме горе-долу представа. В момента, доколкото разбирам, се намираме в дизайнерския етаж, където се показват дизайните на това време, което в този момент са били изключително известни, както картини, така и на платове. Сега ще ви покажем какво има и в момента влязохме в първата зала, която от първи момент веднага те впечатлява. Явно не е точно така, че е от тези години, но може би тук е представлявало повече да бъде залата, в която да са слагали собственото си изкуство и така нататък. А в момента просто има някаква експозиция на изкуство от 40-те години на 19 век. Така че, не, на 20, извинявам се. Така че да, може би просто е била такава идеята, но са го напълнили с нещо малко по-модерно и заради това изглеждат малко по-различно. Мидсомър е посветен на плодородието и природата и се чества живота, светлината и любовта. Денят започва с украсяване на майски стълб, който се казва Midsummer Stonk, който се покрива с цветя и зеленина и е много голям символ на празника. Той се вкара в земята, за да благослови реколтата и обикновено това се прави в средата на поляната или пък на селото. А пък най-забавното за този майски стълб е, че учените казват, че той имал формата на мъжки полов член, точно заради плодородието. Също така, всеки един, който е видял клипче на този празник и как шведите го празнуват, със сигурност първото нещо е било техните танци и то по-конкретно една песен, която се казва Смогрудърна, което е малките жабки. И на тази песен всички скачат, пеят и се веселят. Относно пък облеклото им, това, което правят е да си направят като за начало венци, като специално ходят и си берат цветя, а пък другата част от тяхното облекло е да носят дълги, бели, летни и ефирни рокли. Господине, вие от кетеринга ли сте? Да.
ще трудно сервис е това нещо, което е от едно бургерче, вътре предполагам, че пак има шунка и сирене. Кашкавал. Да. И две сладки неща, като едното е буленце, а пък другото си е някакво брауни. Това е муфин, фактически това е блубери мъфин. Нещо, което беше привлекателно за тях е, че тъкмо като аз пристигнах и те ги сложиха отвънка и хората почнаха да ги изкупуват. Ти пак топ ли си ги взел? Не знам дали беше топло, ама е поне приятно. Добре. Тъй, че яш. Тъй като Ани вече пробва браунито, сега е моят ред. Тя каза, че това е най-якото брауни, което е яла, но мисля, че едно от качествата, които в момента доби то, е, че се изпече на слънце, докато ние танцувахме с всичките хора, така че сега ще ви попоя. Това е премиум брауни. Но наистина, според мен е много вкусно. Аз забравих да го снимам, ама Христо ще дегустира. Това наистина е едно от най-хубавите брауни, които съм ял. Дали мислиш, че е заради горещото? Да, помогнало е. Мога да ти кажа, че със сигурност е помогнало, защото е смекчило всичко вътре. Въпреки, че ако беше сухо направено, дори и топлото нямаше да му помогне. Така че според мен си е доста така напоеничко и свежо. Това е наистина много хубаво брауни. Има отгоре малко сол. Направо идеално. Сол ли е това? Да, сол е. Интересно. Сол. Добре. Много вкусно. Нали? Много яко. Хайде, аз сега да дегустирам. Малко от сладкото на солената маниш. За жалост пак сандвич, ама... Толкова в леотиката. Да. Ма, виж, има и такива някакви други подправки. И зеленчуци. Вкусно ли? Айде, хапвай си тогава, да ти е сладко. Ние се намираме в Лид Шопинг. Това е съседен град на замъка. Не можахме да говорим и да покажем малко повече, докато бяхме около самия замък, за да изглежда малко по-ефектно. Духаше супер много вятър и това не можа да стане. А това, между другото, което е до мен в момента, е библиотеката в Лид Шопинг. Вътре е супер подредено, всички мебели са нови. Не знам дали е възстановена сградата или е чисто нова, но изглежда супер яко. И сега се замислям, че може би наистина остаряваме това, като почваме да харесваме библиотеките в определените градове. Кажете Нани в коментарите, че е напълно нормално облечена, когато е студено и не си е взела нещо. Причам на бездомник. Особено отзад. Айде отпред е добре, ама отзад е много зле. Аз ще разкажа сега малко за храната, която те ядат. Едно от нещата, които те изключително много ядат в Швеция е риба. И по време на този празник най-много ядат херинга или по-скоро маринована херинга. Принципно, понеже добивът на херинга е доста труден и те си позволяват рядко в годината да ядат, но понеже все пак е празник и това е момент, в който решават все пак да си хапнат малко повече, отколкото трябва от херингата. Другото, което също така ядат е копър с картофи и сметана, други техни видове сирена. Много обичат да ядат също така и хайвер. А пък това, което обичат да пият в този момент е шнапс. Аз все още не съм пробвал шнапс, така или иначе, но съм виждал в магазините в много интересни бутилки и много искам да пробвам и може би малко по-нататък в лятото ще са Ани, като отидем на плажа в нашия град, ще си вземем една бутилка чисто и просто да се възползваме от приятното време. Яни току-що ми сподели един интересен факт за шведите. Те смятат, че не си истински швед и не е истинско шведско лято, докато не си ял все още шведски ягоди.
А пък това, което успяхме да изнамерим като информация, е, че малките момичета, когато отиват да си правят венците, си събират 7 различни, точно 7 различни видове цветя, които после в навечерието на Мидсъмър си ги слагат под възглавницата и това го правят с цел, за да могат така да си сънуват бъдещият съпруг. Това го правят и момчетата, но най-често дамите. А пък другият още по-интересен факт е, че юни месец се зачеват най-много бебета. Това е по статистика, защото 9 месеца по-късно тогава е най-голямата раждаемост в Швеция. Първата информация, която те имат от замъка е от 1400 година, но са открили, че фактически замъкът е от 1280-та. Не се знае кой е живял от 1280 до 1400 година, но се знае, че точно тогава е изгорял. Първата зала, от която ние започнахме, беше кралската зала. Кралската зала е място, на което са се водили големите вечери, когато е имало малко повече гости и от по-висше стоящите лица. Едно от интересните неща в тази зала беше, че има бар, от които пивоносците са носили вино на определените особи, които са си имали собствени прислуги и колкото повече прислуги, толкова по-знатно семейството е било. Над бара са били музикантите, но тъй като те се водят от простолюдите, са били скрити зад картини, за да не бъдат гледани от краля или графът, който е бил на гост. Другото яко нещо в тази зала, което беше, е, че имаше картини на различни битки от 30 годишната война, която шведите са участвали. От 1718 до 1748. Следващата зала беше показано графовете, които са участвали в подписването на мирния договор след тази 30 годишна война. А пък в последващата зала беше най-интересно лично за мен, заради това, защото беше направено по много интересен начин, тъй като австрийците са били едни от най-големите им врагове и са поставили техният символ на тавана, който изглеждаше супер яко лично за мен. Като цяло, всяка една зала си имаше собствено значение от определените графове или лидери или пълководци, които са били от различни държави и са били посещавали този замък или имат някаква историческа свързаност с него. Беше много готино това, че също така успяхме да се докоснем малко до тяхното ежедневие и гидът успя да ни покаже спалнята на графинята, също така и тяхната зала за вечеря, в която имаше много интересно нещо. Имаше много стара от 1700 година преса за кърпи и покривки. Това, което също така аз успях да забележа, че последната реставрация на картините в замъка е била направена 1931 година. Едно от най-яките неща на замъка е, че има изключително добра позиция, заради това, защото той е обграден с около 90% вода и причината за това да е толкова желан този замък също така е, защото тази позиция е изключително добра за виждане на врага отдалече, защото той има единствено само една позиция, от която да идва по земя. Какъвто и да е празника, никога не минава без нещо сладко. Днешната вкусотия ще бъде тяхната традиционна лятна торта, която се казва Jordgubbstorta, която се води много лека, доста свежа и също така цялата е ягодова. Първото нещо, което трябва да направя е да включа печката да загрява 170-80 градуса. Аз ще направя много мъничка такава, която ще е само 4 парчета. И също така ще променя две неща в рецептата. Едното е брашното, бялото брашно, като аз ще го заменя с овесено. А другото много важно, това е сметаната и сиренето Филаделфия. Аз ще използвам гръцко кисело мляко и въпреки, че процентът му на масленост е доста висок, въпреки това мисля, че е доста по-здравословна опция. Също така захарта може да бъде заменена и с кафява такава, или пък с мед, или с подсладител за тези от вас, които не трябва да приемат захар. Може да се модифицира по много различни начини. Ще си го прехвърля в по-голямата купа. Сложих от овесените ядки 50 грама и сега ще ги сложа на нутрибулета. И сега е ред да добавя и от картофеното брашно. Добавям малко и от бак пулвера. И също така се добавя малко ванилия. Аз мисля към блата да добавя от ваниловата захар, а пък после в крема да добавя от есенция. Като сега ще разбъркам всички сухи съставки. И сега ще ги добавя към сместа. Разбивам отново и сместа е готова да я слагам в печката. Ще сложа хартия за печене. Ако нямате хартия за печене, може да сложите малко мазнина и отгоре да посипете с брашно. И пак ще свърши чудесна работа. И сега изсипвам сместа.
Аз през това време ще си направя и пълнежа, като за него, както ви казах, ще използвам йогурт, ще добавя пудра захар, ванилия и ягодки. Аз ще използвам 400 грама ягодки, половината ще ги сложа вътре в сместа, но другата половина ще ги оставя за украса отгоре. И сега вече добавям и от есенцията ванилия. И сега разбърквам сместа. А пък блатовете вече са готови, тъй като тавата ми е такава, че горе се разширява. Ще гледам да отрежа формичка, която е на по тази по-тясната част. И същото ще повторя и с другия блат, който се пече в момента. Ще добавя, може би, една или две максимум лъжички от желатина. То първо ще го сложа в студена вода, докато набъбне, и след като набъбне, ще го сложа в малко топла, за да го разбия и да го добавя към сместа. Сега е ред на ягодките и боровинките, като ще разделя пълнежа на половината и на единият пълнеж ще сложа от ягодките, на другият пълнеж ще сложа от боровинките. Боровинките ще ги сложа в нутрибулет, защото няма да е особено приятно с люспата. Докато ягодките ще бъдат нарязани наситно. Само погледнете колко са червени. Ето така изглеждат блатовете в момента. Мисля всеки един от тях да разрежа наполовина и т.е. общо ще имаме 4 блата. Ето ги и кремчетата. Това е с ягодката, а пък това е с боровинката. Отделно нарязах и ягодки, които ще сложа отгоре. Определено този ден беше изпълнен с много нови и щастливи моменти и много се надяваме поне мъничко да сте успели да усетите празника и начина, по който шведите празнуват. Така че, ако това видео ви е харесало, много ще се радваме, ако му дадете един палец нагоре и разбира се, се абонирате за нашия канал. Чао и до следващото видео! А сега ви оставям да гледате малко излагации. Колко стрит коли минават от тук? Е така малко да свалим напрежението. Изковаността. Добре. Не е добре. Другото нещо, което ще променя, аз го забравих какво е. Да направим снимчица, като ходим оттам насам и за ръчичка. Ако е тук го закрепа, няма ли да още по-добре? Айде да се покажем. Не е беде да ходиш по пътечката. Айде телефона снимай, той снима на криво. Добре, че не е паднал. А искаш да се разминем? Не, бе. Снимам те. Ама чакай, че ми се фаща по пръста, върни се. Ти не си ли гладен? Не. Айде, сега ще пуснем и ще викаме дъра, то дъра. Или е тук по-далече, или е тук по-близо. А може ето така. Не, 20. Така е много шето. От... Смешно е наистина. Тъй като вече нашата... Мидсомър е посветен на природата и плодородието и се чества живота. Любовта и светлината. Другото го забравих. Почваме ли сега да не мога да кажа? Да. Не така бе. Чакай, не е обратно.